Днес ще ви представим един от най-популярните SUV модели, съчетаващ в себе си стил, комфорт и висока производителност. Volkswagen Tiguan 2023 година. Оборудване с 1,5 литров TSI бензинов двигател с мощност от 150 конски сили, съчетан с автоматична DSG скоростна кутия. Интериорът на автомобила предлага високо ниво на комфорт и удобство. Оборудването включва тризонален климатроник, Air Care климатроник с допълнителни бутони за регулиране на температурата в задната част на автомобила, отопляем мултифункционален кожен волан и отопляеми предни седалки. Мултимедийната система Ready to Discover с безжичен App Connect осигурява лесна свързаност и достъп до любимите ви приложения. Безопасността е приоритет, като автомобилът е оборудван с предни и задни парктроници, система за автоматичен контрол на дистанцията, адаптивен круиз контрол до 210 км в час с включен скоростограничител и функция Stop and Go, система за наблюдение на зоната пред автомобила Front Assist, както и множество въздушни възглавници, ABS, ESP и система ISOFIX за детски седалки. Просторният багажник осигурява достатъчно място за вашите вещи, задните седалки пък могат да се сгъват и така да увеличите товарното пространство. А под пода ще намерите авариен комплект, пяна и компресор. Volkswagen Tiguan е идеалният избор за тези, които търсят надежден, комфортен и стилен SUV. Със своите модерни технологии, високо ниво на безопасност и отлична производителност, този автомобил е готов да ви предложи незабравими пътешествия и ежедневни удобства. Автомобилите ни са с ясна сервизна история, доклад за техническо състояние, а и не на последно място, възможен е безплатен тест-драйв. Очакваме ви във Варна и София на посочените адреси.